Общо 13364 коледни дръвчета има готовност да предложи на пазара за предстоящите празници Югозападното държавно предприятие. Над една трета от тях са живи елхи в контейнер, като основната част са произведени в Държавно ловно стопанство Дикчан, както и в разсадниците на териториалните поделения в Катунци, Гоце Делчев, Дупница и Елин Пелин. Към елхите, отглеждани в разсадника на горското стопанство в Гоце Делчев, всяка година има огромен интерес, коментира началника Манол Козелов. Господин Козелов, с колко живи елхички разполага горското стопанство? В момента е около 700 броя. Колко време е необходимо, за да станат готови за продажба? 10-12 години, зависи от дървесния вид. В момента разполагаме с ела, която е на 10 години. Хората харесват ли да купуват естествени елхи или предпочитат изкуствените? В момента предпочитат живите, които са в контейнери, в пръст, за да могат, след като ги ползват за нова година, да си ги залесят. Каква е цената на елха в контейнер и на отсечена елха? Тези в контейнерите са на 10 лева и 50 стотинки с ДДС, отсечените са на 5 лева. Хората откъде могат да си ги закупят? От двора на горско стопанство. Добивът на коледни елхи започва в началото на декември. Всяка законно отсечена елха е придружена със специална марка и индивидуален номер.